По повод 55 години от обявяването си за град, Средец се представи в Народното събрание. За първи път български град имаше възможност да покаже красотата на българския фолклор в най-висшата институция на страната. Събитието се осъществи с подкрепата на народния представител Димитър Бойчев. Лично заместник-председателя на парламента Димитър Главчев представи уникалните гласове на странджанските изпълнители и откри изложбата на художника Георги Каракостов. Уважаеми господин Главчев, уважаеми дами и господа народни представители, дами и господа, на този ден, в който отбелязваме тържествено 55 години от обявяването на Средец за град, аз като гражданин на Средец съжалявам за изгубеното време, за годините, в които моят роден град е можел да бъде превърнат за пример в по-добро място за живеене, град с млади хора, с осигурени работни места, с привлекателна, световно известна туристическа дестинация, поради голямото ни културно и историческо минало, което притежава нашия град и красивата природа на Странджа. Като политик днес аз правя равносметка за пропуснатите възможности. След третата година на моя мандат като кмет, аз вече знам, че е можело да се направи много във времето назад за града, за хората, за съхранението на природата и историческото ни наследство. Като човек днес аз съм горд, защото частица от моя град, според някой не толкова голям, не толкова политически, не толкова туристически, икономически, но специален за мен и моите съграждани, присъства тук на този ден в сърцето на България, в българския парламент и посреща достойно своя 55 годишен юбилей. Уверявам ви, че града ни заслужава да бъде подкрепен с нашата природа, с съхранените български традиции, с пословичната трудолюбивост на странджаница. И подкрепата на държавата можем да превърнем град Средец за пример. Град, събрал в себе си добри възможности за развитие. Уважаеми господин Главчев, позволете ми да ви връча почетния вимпел по случай 55 години от обявяването на Средец за град и да ви благодаря от свое име и от името на всички, които обичат и милеят за нашия град, за високата чест да представим Средец в Народното събрание на Република България. Благодаря ви, господин Жабов. Няколко думи от разказвача на приказки, господин Каракостов. Заповядайте. Бих искал да кажа няколко думи за това, откъде идва моята любов към странджанския пейзаж. Нашият поет и драматург Недялко Йорданов е написал едно стихотворение, което се казва "Малко село на край света". Той живееше там дълги години и има къща. В това село съм се родил и аз. То се казва Кюрово и се намира в община Странджа. Почти цялото ми детство е преминало там, тъй като когато се преселих в Средец, бях около 15 години. Всички тези неща, които виждате, съм ги преживял. Те са в сърцето ми и това е моето детство. Затова вече повече от 30 години рисувам тези странджански красоти. Къщите са моя етнографски ориентир, а малките фигурки, които виждате, са белег за човешко присъствие. По отношение на изложбата, в такива случаи се казва "нямам думи". Да наредиш изложба в най-висшата институция Народно събрание, това се случва или веднъж в живота, или никога. Това е... Това според мен е най-престижното, което може да се случи на един художник. Затова искам да благодаря най-сърдечно на ръководството на Народното събрание, на
община Средец, на всички, които са работили, за да може тази изложба да се случи. Благодаря ви от сърце. Благодаря ви, господин Каракостов. Удоволствието изцяло наше, повярвайте, и че сте за нас. И сега, преди да почнете да се наслаждавате на приказката, разказана от господин Каракостов, изпълнение на мъжка фолклорна група Божур, на детска фолклорна група Алени Божурчета с ръководител госпожа Златка Ставрева и, разбира се, госпожа Янка Рубкина. Ние се чувстваме много добре, удовлетворени от прекрасното настроение, което се създаде тук в парламента. Пяхме от сърце и от душа. Предполагам, че всички са останали доволни от нашето изпълнение. Стараем се да бъдем още по-добри и занапред.
формация Алени Божурчета, град Средец. Много добре, че представихме Средец в Народното събрание. Никога не съм видела и ми е много интересно да видя как изглежда. Много е хубава странджанската музика. Аз от малка слушам и продължавам да я слушам и няма да спра. Много ми харесва. И когато госпожата дойде да избира деца да прави тази формация, ние много се зарадвахме. И тези, които искаха, се записаха и така се създаде формацията Алени Божурчета. И сега е много забавно, защото ходим на всякакви места, на конкурси, а сега и в Народното събрание. И така много е вълнуващо. Просто не мога да го опиша с думи. Аз лично съм много развълнувана за това, защото най-новата детска формация Алени Божурчета има възможност по повод 55 години от обявяването на Средец за град да представи фолклорната си визитка в Българското народно събрание. И съм безкрайно удовлетворена от това, че децата се представиха прекрасно. Гостоприемството е така добронамерено и се надявам, че ние направихме една хубава пътека, нали, и за други състави да гостуват в парламента. За мен много са важни децата, защото те са моста между поколенията. Аз, както ги представих, зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. И моята мисия е да съхраняваме, да развиваме и разпространяваме българските културни традиции, за да ги има и оцелеят в нас творческият дух и вярата в доброто, да запазим своите родови корени и националната си идентичност.
Първо искам да поздравя всички странженци и цяла България, разбира се, по случай повода, за който сме тук, 55 години Средец, и по случай изложбата на наш съгражданин. И да пожелаем много здраве и щастие на всички. Странджа за мен е всичко. България. С чиста вода, чист въздух, чисти хора, добри хора, работливи. Така че много я обичам Странджа, както си обичам и моята страна България. Имаме много да говорим за Странджа. Има много места, където трябва да се видят. Имаме екскурзоводи, които могат да разкажат за Странджа. Почти е неоткрита, така да кажа. Както с песните, така и с много други ценности. По случай юбилея народните представители получиха от кмета юбилейни вимпели и грамоти. На представянето на Средец присъстваха народните представители, избрани от втори многомандатен район Бургас: Иван Вълков, Диана Йорданова и Румен Желев, Атанас Зафиров, Петър Кънев, генерал Михо Михов и Костадин Марков. Един прекрасен ден, един прекрасен празник. Желаем поне още няколко пъти по 50 години да отпразнуват със същия дух и стил, да продължат традициите, които са наложени през годините, да бъдат живи и здрави най-вече. Така че този прекрасен край на България наистина да получи своя ренесанс със своето развитие. Сред тази природа, мисля, че с управата общинската, специални поздрави за инженер Жабов по случай празника, нещата се случват видимо. Дай Боже да продължава така и за напред. На всички жители на община Средец пожелавам много здраве и къспет, много успехи и дай Боже да се радваме още дълги години на красотите и прелестите на тая невероятна мистична планина. Мога само да ви кажа, че най-добри чувства, най-сърдечни поздрави за 55 годишнината на града. Средец, както аз се го знам като Грудово, защото знае, че съм ямболе и стотици пъти съм бил в Грудово, т.е. в Средец. Желая на всички мои и избиратели, а и тия, които не са гласували за мен, да са живи и здрави и дай Боже да се срещнем на 100 годишнината на града.